В света на нумерологията има две числа, които често предизвикват, направо страх. Това са числата 4 и 8. Но какво ако всичко, което сме чували за тях, е фундаментално погрешно? В това кратко разяснение, базирано на прозренията на Околт Мастър, ще декодираме истинската им скрита сила. Сигурно сте чували, нали? Че ако рождената дата се свежда до 4 или 8, животът е една безкрайна борба и трудности. Това е едно доста разпространено вярване, което днес ще разбием на пух и прах. Вижте тази съпоставка. От едната страна е популярният мит – провал, борба, лош късмет. Но от другата, източникът ни разкрива една направо шокираща истина. Това не са числа на нещастието. Това са числата на голямата промяна, на революцията и на властта. Добре, преди да продължим, хайде първо да изясним за кои рождени дати всъщност става въпрос, когато говорим за тези така наречени прословути числа. И така, вижте, не става дума само за самите цифри 4 и 8. Говорим за хората родени на 4, 13, 22 или 31 число на месеца. Това са четворките, а осмиците – те са родени на 8, 17 или 26 число. Според източника, ако някой е родил на една от тези дати, той носи една от двете най-мощни енергии в нумерология. Източника е, абсолютно категоричен по този въпрос. Идеята, че животът на тези хора е провален, се отхвърля не просто като погрешна, а като невъзможна. Хайде да започнем с числото 4. И пригответе се, защото сега ще трябва да забравите всичко, което си мислите, че знаете за него. Време е да видим истинската му същност, тази на визионера. Четворката, управлявана от Раху, често я свързват с хаос, с нещо непредвидимо. Но тук идва обратът. Това не е хаосът на разрушението, творческият хаос на иноватора, на този, който мисли извън кутията и ражда идеи, способни да преобърнат света. И ето го ключа от бараката, както се казва. Ролята на четворката е да бъде архитектът на промяната, да начертае гениалния план, да вдъхнови останалите, но не и да хваща лопатата. В момента, в който се опита сама да строи, всичко се обърква. Тази метафора го казва най-добре, нали? Точно така се чувства една четворка, когато я накарат да се занимава с изпълнение, вместо да я оставят да плува в свои води, света на идеите и стратегиите. Обаче, какво е един гениален план без някой, който да го осъществи? Нищо. И точно тук на сцената излиза другото число. Числото 8. Нека го наречем съдята. Числото 8 е под влиянието на Шани, или Сатурн, планетата на кармата, на уроците. И тук борбата не е някакво наказание, не. Това е тренировъчната площадка, мястото, където житейския опит се превръща в мъдрост и неоспорим авторитет. Представете си го като филм на 3 части. Първата част – ранния живот. Това е събирането на информация, често по трудния начин. Втората част – средната възраст. Тук започва анализът, прилагането на наученото. И накрая третата част – финалът – зрелостта. Тогава те се превръщат в този съдия, човекът, който разбира системата отвътре навън. Пътят им минава през 3 основни стълба. Първо, нити или политика. Трябва да научат правилата на системата. Второ, нияти – съдба. Да приемат уроците, които животът им дава. И чак тогава, накрая, идва нияя или справедливост. Способността да отсъждат, но вече с мъдрост. И така, имаме визионер и съдия, архитект и строител. Какво става, когато тези две сили работят заедно? Според нашия източник, те не просто играят играта, те я променят из основи. Те са като двете страни на една и съща монета. Монетата на промяната. Четворката дава искрата, идеята за революция. Осмицата я поема, организира я и я довежда до успешен край. Те са двигателят на глобалната трансформация. Твърди се, че ако се вгледаме, ще видим отпечатъка им навсякъде. Сред световните лидери, сред техните най-важни съветници, във всяка голяма революция, във всяко значимо световно събитие, дори в бедствия и атаки. Без тяхната енергия, големите промени просто не се случват. И тук стигаме до най-важния въпрос, нали? Ако тези числа резонират с някого, как да използва тази сила? Отговорът е прост.
но не е и лесен. Ключът не е да се бориш с природата си, а да я прегърнеш изцяло. Нека да го кажем съвсем просто. Число 4 е планиращият. Неговият инструмент е умът. Число 8 е изпълнителят. Неговият инструмент е логиката. Единият чертае картата, другият кара кораба. Един без друг са непълни. Така че крайният съвет е ясен. Спрете да гледате на това число като на тежест или проклятие. То е вашата суперсила, вашето тайно оръжие. Просто трябва да приемете ролята си и да я изиграете до край. И така, накрая остава само един въпрос за размисъл. Ако пътят е свързан с едно от тези числа, може би ролята в този свят е много по-голяма, отколкото някой си е представил?